Мой гост е Михаил Панайотов, IT специалиста. Добър вечер. Сменяме темата от петрол, газ и така нататък. Отиваме в много по-приятната, поне на външен вид, тема за умните домове. Обяснете, защото буквално и вие това правите и сте разработчик в тази тема. Да. Сега, умен дом, това не е нещо ново. Нали, обикновено, когато се каже умен дом, хората си представят нещо, което се е случило последните 2-3 години. Не, това не е така. Например, в щатите термостати имат по стените си от 50-те години, Бил Гейтс има интелигентен дом от може би 20-30 години вече. Това, което се случи последните 2-3-4 години, е свалянето на бариерата. Тоест, вече всеки може да си позволи умен дом. Какво означава това? Че чрез моя смартфон мога да регулирам централното отопление, да включвам парални и така нататък. Точно или... така. Точно така, включително и това, както и много други неща, да, наистина границата е небето, както се казва. На пазара вече има всякакви продукти, които контролират какво ли не. Наистина каквото се сетим. Включително има и детски играчки, разбира се, се вкарват интелигентни устройства в добре познати домакински уреди, като печки, перални, хладилници, добрия стар ключ за осветление, вече интелигентен. Почти като сам в къщи, нали? Имаш една да, система, но... за запалване, за прогонване на кръците. Но без въжета и кофе. Нали така беше с малкия, да. Обаче, като казахте за плюшените играчки, преди колко, преди месец ли дойде тази страхотна история с това, че всъщност интелигентните, свързаните плюшени мечета и кукли, почти Барби, са били хакнати, са били възможни източници за шпиониране на всичко това, което става в хола на един дом? Да, да, доколкото съм запознат, историите са две. Едното е за плюшено мече, другото е за Барби или подобна такава кукла. Идеята е, че бяха хакнати бази данни, бяха изтекли данни като имена и адреси, мисля, че на децата, което позволява на недоброжелатели да от тук нататък да атакуват чрез скам. Тоест, вече много по-лесно могат да се представят за някой, който познава детето и да изнудят родителя за нещо. Освен, че може да бъде включен микрофона на куклата. Освен това, да, освен това. Но конкретно тези случаи не е имало, мисля, това, че не бяха такива. Обаче, всъщност, хакването или влизането като пирати на недобросъвестните лица в един дом може да стане, както стана ясно от умните телевизори Samsung. Изобщо, какви вреди могат да бъдат нанесени? Вредите могат да бъдат всякакви. Истината е, че умният дом е част от Internet of Things тенденцията. Т.е. всяко едно устройство да бъде свързано с глобалната мрежа. Когато говорим за сигурност и глобална мрежа, повечето хора си представят, ами да, някой може да ми влезе в имейла да прочете, или някой във Facebook и да прочете. Което, да, проблем е, но не е грандиозен проблем. Освен ако не си Хилари Клинтон, тогава е грандиозен проблем. Много по-сериозен проблем за нас би било, ако някой влезе в нашата интелигентна IP камера, която се свързва с някой облак някъде и види не само какво правим в момента, но и какво правим цял месец назад. Което е абсолютно възможно да се случи. А каква е кражбата на данни? Защото имаше и такава информация, че всъщност Хилари Клинтон е ясно и следенето на интересни хора, но има тенденция за това да бъдат използвани тези бази данни за изнудване. Каква е историята? Историята е стара като света. Хора, които разполагат с някакви данни за теб, искат примерно откуп, за да не разпространят тези данни. Ма какво хакват? Може да бъде всичко. Може да бъде IP камера, да разпространят или по-скоро да заплашат, че ще разпространят запис с теб, който не би искал света да види. Могат да бъдат някакви данни, които са лични. Тоест имаме едни данни, защото и снимки, и видео съдържание, всичко това е данни под формата на единици и нули, които се съхранява някъде. И проблема е именно в опазването на тези данни. Винаги ли камерите на умния дом записват? Защото това е важно.
Зависи от конкретни настройки. Може да бъде само при движение, при засичане на движение, определени часове. Това са индивидуални настройки, които... Какъв е изводът всъщност? Аз казах на зрителите в началото, че има сякаш две тенденции. От една страна да се все повече да се усъвършенства този умен дом, и от друга страна са хакерите, които искат да и те да вземат своя пай от цялата тази история. Тези неща винаги са вървяли ръка за ръка. Винаги технологията преди всичко е инструмент. Този инструмент в подходящите ръце произвежда блага, в неподходящите ръце, съответно... Да, обаче риска става голям. Вие какво мислите за тази история с изтеклите данни от ЦРУ в WikiLeaks, където може би най-любопитното беше, че ЦРУ се е интересувала и едва ли само ЦРУ. Никой не би те трябвало да забравя, че Израел е много напред в IT-технологиите, да, което означава разузнаване, Мусад и така нататък. Та са се интересували ЦРУ от хакването и възможността да се поеме контрол върху автономните коли. Това на мен поне ми беше най-интересното, защото всичко друго за подслушването от времето на държавна сигурност. Нали? Вече затвореният телефон може да бъде използван за подслушването. Абсолютно. Ами колите като всяко едно нещо през 2017 година се стремят да бъдат свързани. Знаеме, примерно, автомобилите на Тесла включително се обновяват софтуера през облак. Тоест, те по всякакъв начин могат да бъдат достъпени онлайн. Което е предпоставка за такива случки. Това би било перфектното убийство, нали? Тъй като няма да остане никакви следи, просто колата, нещо уж. Апропо, като става въпрос за Тесла и изобщо за цената на тези технологии, наистина ли по-скъпите технологии, по-скъпия умен дом е по-сигурен? И как може да се разбере, че е хакнат или не? Вижте, разбира се, че има такава корелация, защото представете си, вие сте малък стартъп и искате да направите умен ключ за $10, за $15. Какво значи умен ключ? Ключ, който, да кажем, може през телефона си да управлява осветлението вкъщи. Mm-hmm. Заменяте вашия стар глупав ключ за нов умен ключ, който вече с телефона може да управлявате за осветлението. Искате това нещо да струва $10. Защото конкуренцията ви притиска, има такъв за 9,99 и ви искате да направите същото. За да не го направите това нещо, трябва да направите компромис. И обикновено компромис се прави не с потребителски интерфейс, с някакви близоти. Компромисът се прави с нещо, което не се вижда. Вместо чип, който поддържа криптиране, се слага чип, който не поддържа криптиране, спестявате $2 и продуктът става за 9,99. Обаче това ясно ли е? Аз, когато си купувам умния ключ, как да разбера, освен по цената, това упоменато ли е на устройството, че няма този чип, който ме предпазва и така нататък? Не. В повечето случаи всички компании заявяват, че сигурността за тях е от изключителна важност, защото именно това търсят потребителите. Потребителите на първо място търсят лесно за управление устройство, на второ място обикновена сигурността, на трето чака цената. Тоест сигурността за потребителя е нещо изключително важно. Проблема идва от там, че ако искаш да си конкурентоспособен, обикновено правиш някакви компромиси и те обикновено са нещо, което не се вижда на рекламната брошура. Вие правите ли го това? Ще си замълча. Накрая, колко е проникнал умния дом в България и това наистина е от скъпия сегмент и един лукс, който малцина могат да си позволят? Не, вече не е лукс. Това е начин на живот. Това е истината. Вече не е лукс. През 2017 това не е лукс. В България и като цяло в Европа проникването е с по-бавни темпове. Ние сме малко по-консервативен пазар. Искам да първо да видим това наистина ли работи, преди да си го сложим в къщата. Азия и Щатите са пазарите, които движат този бранш. Това са early adopters пазари. Там обикновено потребителите са настроени по-авантюристично включително. Готови са да дават повече пари за нови технологии. А какво се печели, и така да завършим? Какво печелиш от това да имаш умен дом? За рисковете е ясно, както казахте, видео, което не би искал някой да види. Печели са едно улеснение. Печели са и сигурност. Например, може да имитирате присъствие, когато вас ви няма в дома. По този начин, ако някой наблюдава дома и види, че лампите се светват, изгасват,
Това имам предвид като газово имитиране на присъствие. Той си казва, там има някой. Това е една полезна функционалност на умния дом. Другото е отдалеченото управление. Има една реклама в момента, която върви по телевизията. Един човек отдалече се включва бойлера, за да е загрят, когато се прибере. И това е един хубав пример, но не е единствен. Възможностите наистина са небето.